Здравейте, приятели! а, Наскоро така се говори много за Кристиано Роналдо. Аз винаги съм така и симпатизирал на такива хора. Включвам се с едно кратко видео просто по темата. Нали, аз не само на него, и с други такива богати известни хора. Тук не говорим изобщо за кариерата му като футболист или какъвто и да е. Всеки човек има кусори, всеки човек е ясно, че може би няма как на 100% да е добър в нещо, но аз искам да говоря за една друга негова страна. За това, че той като публична личност, която дава пример, дава много добър пример. Тъй като маса народ и у нас, и в чужбина показаха, че когато се опиянат от богатство и имат много капитал, много бързо стигат до дъното, а някои дори умират, което е ненормално поведение. И когато човек може да се някакси да е стъпил здраво на земята, въпреки че е милиардер или милионер, това е прекрасно, защото този човек живее както преди. В смисъл, той живее здравословно. Ето, виждате, и както и Силвестър Сталон, и Жан Клод, и колко маса там актьори такива, които са, те всяка сутрин си стават, попускат там клипчета, лайфа, как тренират. Те ходят да тренират на 80 години, не си харчат капитала за наркотици и за какво ли не, което е прекрасно. В смисъл, това, че имаш повече капитал, не означава, че трябва да ставаш отрепка. Защо трябва да си отрепка? Живей си както си живял. Пак съхрани здравословно, пак си тренирай. Просто имаш повече капитал, това е. Това нищо не означава. Наскоро, отдавна беше, да слушах един бизнесмен български, говореше, че се срещнал с някакъв американски милиардер, който дошъл облечен по съвсем нормален начин и носил някаква книжка и му обяснявал, че там чете тази книжка да развива някакъв нов бизнес. Той вика, гледам като луд. Като луд гледам. Вика, това ако е българин, да има тези пари, той няма да се занимава изобщо да прави нищо друго. Той първото, което ще е денонощно пиян, ще се окичи с златни часовници и ще кара последния мода кола. Страшно ще бъде, страшно. Докато има хора, които колкото и пари да има, той си има един начин на живот. Те парите не променят, те разкриват. Той си има един начин на живот. Не е много да си купи повече книги, нали? Но той няма да почне да се дрогира и така нататък. Докато някой е чакал просто този момент и почва. Тоест има хора, които умишлено искат да забогатят, защото знаят какво ще стане. Така че евола наистина на Кристиано Роналдо и на други като него, които дават пример, че когато имаш много пари, не означава, че трябва да си на дъното, а напротив, живее си нормално, живее си здравословно, смислено, показваш един порядъчен начин на живот и това е супер. Така че мога само да поздравя него и други такива публични личности като него известни, които дават този пример. Той не го прави да дава пример, той го прави, той е такъв, но мога да ги поздравя за това, че не са променили нищо в себе си, а напротив. Много добре си живеят и аз съм за това нещо. Хората да живеят по този начин. Така че поздравления за него и такива като него. Относно кариерите на всички тия хора, сега всеки си има мнение, в това няма да изпадаме в детайли, но дързайте и когато имате някакъв капитал, някой ден, помислете си, заслужава ли си да пропилеете всичко това и здравето си или да го вложите в това да сте по-щастливи и по-здрави.